скрити зад лъжи. Всеки гони нещо, никой не се спира, а душата бавно вътре умира. Светът не вижда колко тайни крие, в очите студ, а сърцето гние. Всеки сочи, всеки бърза да съди, без да знае колко болка гори. Думи като ножове режат съдби. Истината плаче зад хиляди стени, брат срещу брат, приятел срещу приятел. Любовта я няма, всичко е предателство. Кажи ми, кога ще се осъзнаем, кога човешкото ще си признаем, че не сме богове, не сме безгрешни, а просто хора изгубени, грешни. Кога ще се съвземе светът, кога ще изчезне този студ? Искам души по-добри, не омраза и лъжи. Да има светлина в мрака, не всеки сам да си оплаква. Кога ще се съвземе светът, или вече е твърде късно тук? Пари, власт, това ли струва животът? Защо изгубихме човека в народа? Децата растат сред страх и войни, а мечтите им потъват в сълзи. Едни се молят, други се продават, трети тихо всяка нощ страдат, а небето гледа как сами се рушим, докато бавно отвътре мълчим. Но още има искра в тъмнината, още има надежда в душата. Ако подадем ръка един на друг, може би ще има утре тук. Кога ще се съвзема светът, кога ще почувства пак любов? Да бъдем хора със сърца, зависи май от всеки един от нас.